Ало? Здравей! Здравейте? В момента котеш, нали? Но как разбрахте? Знам много добре какво правиш, Игнат. Откъде знаеш името ми? Ами, ти си тиктокър. Да, така е. Съжалявам, но ще трябва да затварям. Чакай малко. Искам да ти задам един много важен въпрос, господин Firelion 2020. Последвайте ме в TikTok. Вече те следвам. Да, исках да те питам. Кой е любимият ти страшен филм? Лесен въпрос. Сиянието. Той е голяма класика. Как човек като теб разбира от класики? Всъщност не разбирам. Исках да изглеждам умен. Хей, искаш ли да чуеш един виц? А ти искаш ли да чуеш един интересен факт? Кой първи умира в страшните филми? Скъпо платеният актьор? Да, но не. Лошото момче? Не Копако, фоновият персонаж. Не винаги. Винаги първо убиват персонаж, който няма общо с основният сюжет. И защо го правят? За да ви подготвят психически. Изгубени? Изгубени ми е любимия страшен филм. Това е сериал! Изпитанието скоро започва. Ще пусна една вода. Хей, внимавай! В страшните филми убийците винаги причакват жертвите си на някое осамотено място. Не сме в страшен филм, Калуяне. Боже! Какво правиш тук, призрачно лице? Казах ти да сплашваш участниците, не мен. Игнат? Какво си направил? Убий го, точно както ми поръча. Нямах предвид в буквалния смисъл. Що за страшен филм би бил иначе? Това не е страшен филм. Това е хелоуинско изпитание за жената и ти трябваше да се преструваш на убиец. Това има логика. Какво ще правя сега? Не искам да вляза в затвора. Ако те убия, няма да влезеш в затвора. Я пак? Така и така вече съм започнал. Не го прави! Във филмите винаги разкриват убийците. Но това не е филм. Не ми бягай, искам да ти дам едно изпитание, господин водещ. Ако познаеш за кой филм си мисля, ще те пусна. За мъглата? Дори не съм я гледал. Последно гледах Ексорсизма. Кой изобщо гледа новите страшни филми? Сега ще ми кажеш, че не си гледал и огледала. Кое? А непознатите гледал ли си, а? Какви са тези глупости? Филмите са от 2008, папако. Ставай, хайде! Май човекът ти се вживя в ролята. Трябва да предупредим участниците и полицията. И ще го направим, под формата на улики. Защо? Хей, изпитанието си е изпитание. Ами ако и друг умре? Спокойно, главните герои винаги имат плот армър. Не всички са главни. Погрижил съм се. Ще ми кажеш ли поне кой е убиецът? Те са двама.